защото в момента фокуса ми е върху един друг проект. За мое щастие ми се отвори възможност да работя за един проект, който е много важен за мен. Под провокативна нямам предвид ексцентрична, защото може би много хора биха го разбрали по този начин. Но да задава един въпрос и да е дори на моменти противоречива. Според мен сравнението с другите по някакъв начин ни ограничава, защото борейки се да се справяме както някой друг се справя, да представяме концепция, която не е нашата, ние всъщност се слагаме в едни рамки, които пречат на нашите таланти да заблестят силно. Има една прямост в този начин на изразяване. Това се усеща за мен в музиката. И ако успявам да го правя, значи супер. Добре дошли в Synergy Sessions, мястото, където изкуството среща душата, а думите вълнуват и лекуват. Тук говорим за вдъхновение, за процеса, за това, което не се вижда на сцената, но се усеща. Всеки гост е вселена, а всеки разговор – пътешествие. Това не е просто арткаст. Това е покана да се свържем отвъд ролите, отвъд маските. Аз съм Валана и съм изключително щастлива да бъда ваш хост. Вярвам, че зад всеки артист стои свят, който заслужава да бъде опознат. Днес с мен е един от тези творци, които не просто чуват звука, а го разбират. За мен е изключително удоволствие да дам старт на Synergy Sessions именно с Рубен Ганев. Впуснете се заедно с нас по течението на вдъхновението. Добре дошъл! Радвам се, че си мой гост и ни предоставяш възможността да надникнем зад завесата и да се запознаем с човека зад артиста. Благодаря за поканата. Добре заварил. Искаш ли да ни споделиш как започна твоя музикален път и помниш ли кое беше първото нещо, което истински те развълнува? Музикалният ми път доста отдавна започва. Може би с това, че дядо ми и баба ми бяха музикални педагози и съм израснал в една среда, която беше богата с звуци. И след това учих пиано 7 години. Така, следвайки тяхната пътека и след което дълги години, така в тинейджерските си години, колекционирах много музика с всякакви жанрове. В тия години си спомням, че родителите ми пътуваха много и ми носеха компакт дискове и касетки. И това беше така, може би, първия по-широк прозорец към разнообразие голямо от музика. Защото баба ми и дядо ми се занимаваха с класическа музика и това беше някакси основата. И след това ми беше много интересно да научавам за един куп други жанрове и стилове. И как може всъщност да се развива всичко от самото начало до края? Как един звук може да приема различни форми и да влияе на нас? Mm-hmm. И това може би да ни кара да искаме да научаваме повече, да дълбаем и да експлорваме всъщност всичките невероятни много възможности, които имаме. Mm-hmm. Това е страхотно. Кога осъзна всъщност, че музиката няма да е просто хоби, а ще бъде твоето признание? Не знам дали има точен момент, който мога да определя като някакво такъв по-емблематичен ситуация, която изведнъж това ме е ударила по главата и съм си казал, окей, това ще е нещо, което ще правя. Може би това е нещо, което постепенно все повече осъзнавам с времето, че е това, което съм избрал да правя и това, което бих искал с това се занимавам нататък в живота си. Но все повече се затвърждаваше в годините и в един момент и се наложи да направя избор най-малкото какво да следвам. И тъй като съм учил и други неща преди да уча саунд дизайн. И
Да, може би около 18, не, всъщност по-късно, към може би 20-21 годишен, вече знаех, че искам да се занимавам с това и да го изучавам първо и след това да все повече да почна да го практикувам вече след това. Според мен е много много красива възможността това как да кажа, да имаме опцията да сгрешим, да се запознаем с материя, която си мислим, примерно, че сме искали да се развиваме и след това сме усетили, че не е нашето. И може би точно в тези моменти същността ни се обажда и показва правилния път и ни насочва точно там, където трябва да бъдем всъщност. Ами, надявам се да е така, да, то може би е интуитивно това. Нали, моя опит показва, че абсолютно нерационално някакси те повежда това нещо към този избор, който правиш. Много хора се занимават с неща, които не са ги учили и просто започват да ги практикуват. Нали? И това е също една пътека, която те образова в това. Нали? Аз смятам, че за да е добър човек трябва да задължително да изучава в днешно време по класическия начин, с образователна система, някаква дейност или някакъв крафт. Живееме във времена, където хората могат да се образоват сами много лесно, ако искат. Но така да е, аз просто съм от хората, които избраха да следват нещо, което е странно, защото това не даде ми една основа, може би ми оформи мисленето по някакъв начин, да мога да концептуализирам някакви проекти, творби и така една добра база от информация. Поне курса, който аз учих, който беше в Англия, там завърших но не беше пряко свързан с това, което в момента се занимавам и така специализирам повече. Абсолютно разбирам гледната ти точка и смятам, че това е перфектната основа за това практически да почнем да се развиваме след това и да усъвършенстваме това, което теоретически сме научили. И ако трябва леко да се отклоня от темата, смятам, че така в доста програми обучителни основната точка, която не е силно засегната е практиката. Според мен там е момента, в който един човек наистина вече може да изрази себе си като талант, когато практически приложи това, което е научил. Та всъщност и точно следващия ми въпрос е свързан с периода ти в Лондон и образованието, което си получил там. Как това повлия на пътя ти като артист? Определено ме оформи, нали, до някаква степен това, че прекарах тия години там и бях в част от тази образователна система. Аз направих бакалавър, само не съм правил магистър. Но курсът ми беше интересен, много по-интересен от това, което учих преди това. Който няма нищо общо с музика. Но така доста широк, тъй като беше много нов курс. То се води Sound Arts и дизайн. И това е курс, който обхваща много широка сфера, нали, от чисто информативно. Това е курс, който имаше за цел да ни подготви, да можем да бъдем адаптивни и да след това да можем да работим в различни сфери, които имат звук в тях. Тоест, дали ще е кино, радио, телевизия, contemporary sound art или просто инсталации или други неща. Може да си музикант, нали, ако решиш да си след това. Но общо взето така една широка база. И да стъпиш, за да се развиеш по-добре в сферата, която всъщност наистина искаш. Да, като един такъв килим, на който мога да стъпиш и след това избираш на къде да тръгнеш от него. За мен беше полезно и много интересно и аз съм много благодарен, че имах възможността да уча там и когато завърших, се върнах в България и продължих по малко по-различен път. В смисъл, пак беше със звук, но просто си вече знаех, че искам да се занимавам по-конкретно с музика, електронна музика и така другите сфери от тази дейност останаха по-назаден план. И това всъщност е отворило вратата, може би, към пътя за Берлин.
и развитието ти в последващия етап там? До някаква степен да. Берлин за мен е така, може би втората част от моето образование, така аз го наричам, защото макар да не съм бил записан в някакво учебно заведение там, годините, които прекарах, бяха с цел да имам достъп до една култура, и която, нали, малко или много, това е като меката на тая култура там. Едно от местата, поне в Европа, което е предразположило тая култура да се развие до степента, до която е в момента. И това ми даде възможност да разбера всъщност колко много не съм знаел, а съм си мислил, че зная за клубната култура и въобще за музиката, и колко голямо разнообразие има в това, което поне в тези години в България някакси аз нямах, може би аз просто съм нямал достъп до това, но ми се струва, че има много неща, които седат под повърхността на информацията, която лети във въздуха и стига до тук. И човек, докато не се потопи в тази среда, някак си седи насляпо за тези неща. Да, обратно към въпросите. И това беше важен за мен период от много гледни точки, защото някакси бях и по-самостоятелен вече и ми се наложи да балансирам някакси между това да се издържам по други начини и едновременно с това да разузнавам тая сфера. Това са много красиви моменти, когато имаме определена доза знание, в един момент осъзнаем, че нищо не знаем, както обичам аз да казвам, което пък ни провокира да продължим да дълбаем и да получаваме все повече знания и да се изпълваме със смисъл, бих казала, защото малко или много, според мен, когато се случват тези процеси, ние се изграждаме и като личности, освен в професионален план, така и в чисто човешки. И това ме води към следващия ми въпрос. Когато ти вече заставаш от другата страна, водиш курсове по музикална продукция, какво те вдъхнови да преподаваш всъщност и какво обичаш най-много в тази роля? Аз съм си мислил години наред преди това да събера смелост да го направя това, да го опитам първо, дали въобще ще го мога, чисто от педагогическа гледна точка. И моята приятелка ми даде смелост тогава, това е вече преди почти 4 години ще станат, 3 години и нещо, да го започна. И и тогава просто някакси това ми даде тази смелост. Може би щях да го забавя доста повече, ако тя не ми беше така дала малко зор. Хубаво за което съм и много благодарен. И от тогава то просто само себе си се превърна в така сериозна част от това, което правя. Най-удовлетворяващото за мен е, когато с мен се свързват хора, които така някакси имат афинитет към подобна естетика, може би, на това, което на мен ме привлича в това изкуство. И когато видя, че след определен брой курсове с тях, те по много, как да кажа, по много хитър начин усвояват тази информация, която аз мога да им дам, и използват тия инструменти, които също аз им дават, за да правят това, което те искат да правят. И когато виждам, че те го правят добре, след някакво време, това наистина ме удовлетворява. Просто някакси виждам, че способността ми да помогна просто се манифестира и има смисъл. Да, и може би по друг начин ми вдъхва някакси повече увереност в това, което аз правя. Защото това е като някаква рефлекция на това, което аз правя, нали? И виждам други хора, които го правят следствие на тези курсове, и тези, които го правят добре, защото има и хора, които не са толкова сериозни в това, просто спробват, което няма нищо лошо, ама тези, които някакси наистина влагат енергия в това,
постигат добри неща след това и аз много се радвам да го видя. В този дух, какъв съвет би дал на някой, който те първо прохожда в тази сфера? Може би едно от важните неща, които бих хайлайтнал, подчертал да търси човек това, в което той е добър, без много да гледа навънка към други референции и примери. И да намери точно това, което той умее да прави по различен начин и да гради над това. Аз мисля, че това е важно, защото много хора, поне така ми изглежда на мене, може би са вдъхновени от някакви неща, които виждат и се опитват да репликират тези неща. Изкуството, което издържа теста на времето, поне в моите очи е изкуство, което някакси като че ли е направено в такъв балон. Съхранено от това да има твърде много асоциативност с други неща. Да, може би това е първия съвет, който бих дал, иначе много други съвети, които бих казал на хората, така да са отворени към тях, но може би това е най-важното. Да търсят своята идентичност. Това е, което искам да кажа. Точно натам бих се върнала малко, за да дам светлина и дори да го обобщим малко повече и в всички други сфери. Според мен сравнението с другите по някакъв начин ни ограничава, защото борейки се да се справяме както някой друг се справя, да представяме концепция, която не е нашата. Ние всъщност се слагаме в едни рамки, които пречат на нашите таланти да заблестят силно, както би било редно. И всъщност един артист, според мен, започва да постига, не знам дали успех или по-скоро разпознаваемост, когато показва неговия почерк, неговата душа и това, което всъщност го вълнува и по някакъв начин репрезентира на света около него. Да, съгласен съм. Тук абсолютно така е. Ти споменаваш успех и това е интересна тема също, защото как се измерва успеха, нали? Това е много субективно понятие в днешно време, нали? За много хора е доста уеднаквено. Нали? Ако се гледа популярност или финансова успешност от някакви неща. Но има и други неща, които поне според мен са много важни. Човек да се чувства пълноценен с това, което прави, да се храни от самата дейност и да бъде доволен от творчеството си и да усеща как преминава някакви препятствия и предизвикателства и това нещо да го изгражда като характер в това, което прави. И може би тогава наистина се появява това, което ти говориш, което казваш, таланта е нещо също много трудно измеримо. Абсолютно съм съгласна. Как се роди Malt Audio и какво стои зад името и естетиката на твоя лейбъл? Това е една идея, която така поне 2-3 години преди да го основа се въртеше в главата ми и може би към 2017 започнах да мисля, че е време да създам едно пространство, така да го нареча, в което да имам свободата да правя каквото аз искам. И най-вече да се чувствам свободен от гледна точка на това да не съм притиснат от някакви дедлайни, което обикновено е много често срещан аспект от това да издаваш музика за чужди лейбъли. Винаги ти дават някакъв таймфрейм или трябва да минеш през някаква цетка на одобрение, за това да участваш в чужд проект. Което няма нищо лошо, но аз го правих известно време, нали, това нещо и може би тогава не бях толкова ориентиран какво аз точно искам да правя като естетика на звук. Но имам така едни 6-7 години, в които издавах музика и го правих с цел да имам изяви на различни лейбъли, нали, което е, бих казал, така доста популярен
начин да придобиеш някакъв exposure, не знам на български, по-голяма видимост. Да. И в един момент тази идея тотално залеза. В смисъл просто изчезна, защото осъзнах, че аз имам нужда да си създам това пространство. По отношение на това защо това име и как се роди, тогава просто брейнстормвахме с един мой много близък приятел в Берлин и името Молд излиза от това, че просто това е, нали, на български, как да го кажа, може би самата идея да оформяш нещо. За мен правенето на музика си е общо взето именно такъв тип манифестиране, нали. Ти фащаш нещо, което е сурово и може би му придаваш една форма, а в техното, нали, знаем, че е много минималистично това се случва с звука, така че там формата има голямо значение. Както може би всеки друг жанр, естествено, дали е така пълно, как да кажа, по-голяма палитра от цветове вътре има или не. Но да, естетиката зад лейбъла трудно ми е да го обясня това, но ще се опробвам. Връщайки се назад, нали, в това какво ме е вдъхновило още от дете, голяма част от музиката, която така имах достъп до нея от това, че родителите ми я донесоха от чужбина и тя беше такъв широк диапазон от жанрове. Това е може би началото на то е съвсем на подсъзнателно ниво тогава, но просто това, че аз попивах тези звуци и някои от тях ми правяха силно впечатление. Тази пътека нататък в годините, докато се стига до 2020, е може би всъщност оформянето на това, което аз наричам моя вкус. И макар, че лейбъла е може би за хората, които не знаят какво е и като го погледнат, те казват ми, да, това е техно лейбъл. Но всъщност в описанието на лейбъл в началото за мен беше важно да опиша, че това е много по-широк диапазон, защото аз искам да мога да имам способността да правя други неща вътре. Действително, фокуса ми е повече към музика, която е за денс флора, за клубна музика, която е създадена за танци, може би, или не задължително, но може би това е фокуса. И естетиката за лейбъла е като че ли една съвкупност от всичките тези разнообразни вкусове, които аз съм имал през годините, които наистина варират много драстично. И за много хора според мен ще е изненадващо, ако почна да казвам имена, които са до ден днешен любими мои артисти, които ми дават това вдъхновение да създавам това, което сега правя. Виждам, тръгнахме на там. Сподели ни, кои артисти оставиха така? Това е много чаленджинг за мен. Не, просто защото ако изброя 2-3 имена, това означава, че трябва да изброя много други, които ще са... Аз предполагам, че няма да има сърдици. Не, ще пробвам. Добре, мога да кажа първите неща, които ми направиха жестоко впечатление. Естествено, класическата музика седи в основата на това. Аз просто преди да разбирам въобще какво става около мен, толкова съм бил малък, това непрекъснато звучеше в нашия дом, защото баба ми, дядо ми преподаваха редовно и просто през цялото време се слушаше това. Това си беше като бекграунд. И оставила една следа в мене. След това, когато се появиха вече, това е по-така, може би към 96-та година, си спомням как баща ми се появи с една огромна колекция от дискове. И това беше началото на този разузнавателен период. И аз си спомням, когато чух електронна музика, може би първите неща, които много ми направиха впечатление. Това бяха 2 рекорда. Единия беше на Отекър и другия е на Played. Това са 2 дута англичани. И просто звучеше като музика от абсолютно
не от земята. Смисъл. Друг свят. Да, много авангардна и то за тези години аз мисля, че дори до ден днешен, като си пуснат тия рекорди, разбирам колко напред са мислили някои хора по това време и да, това е оставило голяма следа. Това е, може би, едната част, която много ме впечатли. Преди дори въобще да съм знаел, че ще се занимавам с музика. И тя седеше винаги отдолу някакси. След това в годините много други такива артисти, които са IDM, бих казал, жанр. Но това прелива към други големи крайности. Мисъл, аз обичам да слушам джаз, рок, много хип-хоп слушам, по-стар хип-хоп, бих казал. Но има и някакви нови неща, които ме кефят. И когато бях в Англия и преди да отида там да уча, аз колекционирах дълго време музика с мои приятели, с които карахме скейт тогава. То това някакси беше част от тогавашната култура. И благодарение на Soulseek, тогава ние просто обменяхме адски нова музика с хора, които преди нас колекционираха и това се превърна в хоби за мене. Аз просто имах една огромна колекция от музика, която за жалост през годините изчезна, защото изгоряха някакви хард дискове и така нататък. Но това седи отзад и така много съм благодарен, че съм имал възможността да се докосна до тези неща и да ми обогатят мисленето. Абсолютно съм съгласна. Според мен един артист, за да е по-пълноценен и комплексен, трябва да има доста широк музикален вкус, защото ако се ограничим само в една визия и слушаме едно и също нещо, то ще звучи едно и също и каквото произвеждаме. Просто хубаво е някой да повдигне завесата, да ни направи впечатление и да ни накара да се замислим за нещо различно от това, което до този момент сме възприемали за нормално и дори в това, което спомена за по-ранната възраст, дори несъзнателно, тези неща подсъзнателно ни оформят по някакъв начин. Да, играят роля определено. Доста силно бих казал даже. Когато си говорихме за лейбъла и спомена, че си издавал и за други лейбъли, вие как избирате артистите, които издавате? Какво се търси в техния саунд? Труден въпрос за мен да го определя, защото става въпрос за естетика. Първото, което мога да кажа, чисто по-формално за лейбъла е, че той не е отворен лейбъл, т.е. не е отворен към демота, което означава, че хората, които биха искали да издават за лейбъла, ако ми пращат музика, примерно непознати хора, аз рядко даже отварям да слушам. Понякога съм любопитен и мога да кажа, бих чул, но някакси без да се, да звучи някакси като някаква форма на все едно да си придавам важност или важност към проекта, но за мен е важно да мога аз да курирам нещата по начин, по който аз да съм попаднал на нещо сам. И някакси това за мен е може би по-органичния процес, който мен повече ме кефи. Когато аз намеря нещо, което смятам, че е подходящо за този лейбъл и пристъпя да поканя човека да издава там, тогава някакси става по различен начин процеса, защото ти се чувстваш като откривател на нещо. И така, може би, човек си внушава, че има и малко повече контрол върху самия начин на куриране, който не е задължително да е така, защото много хора са отворени да получават демота и пак избират много внимателно, така че различни методи и подходи. Моя просто е такъв, който кръга е много тесен от хора, но постепенно се опитвам и аз да се разкрепостявам и да гледам настрани. Случвало се хора, които са ми пращали неща, да са ми интересни и да съм издавал така, може би единични произведения, като част от компилации. Но да, обикновено по-скоро как ги избирам.
Трудно да кажа. Може би това е съвкупност от Намирате се на елементи, които аз трябва да чувам в тая музика, за да могат те да ме карат да се чувствам по определен начин. Аз това, което бих казал, просто е, че ако звучи софистицирано, интелигентно и носи някаква душа, това е нещо, което най-вероятно ще ми е интересно. Лейблът получава силна подкрепа от световни артисти. Как това влияе на мотивацията за развитието му и какви са бъдещите планове, които имаш? Много е приятно да се получава признание от хора, които са професионалисти в това и са компетентни в работата си от много години. И колкото повече те са, може би, някаква фигура за всеки от... Нали, защото не съм само аз на лейбъла, има и други хора. Ако тези творби се свирят от въпросните фигури, това е много... Как да кажа? Дава едно самочувствие наистина, защото виждаш, че всъщност това е творба, която може да функционира на ниво, на което си се надявал, че ще може. Нали? Защото всички знаем, че някои културни звена, бих казал, или просто клубове или места, на които тази музика се свири, фестивали и така нататък. Това, когато тази музика се свири там, някакси наистина утвърждава нашите амбиции или желания да се развиваме. И да, и личното отношение на това, че някой може би стига органично до тая музика, това е голям аспект от това. Защото много хора са много амбициозни и някакси, и това няма нищо лошо според мене, искат да инжектират нещата си в точно определен кръг от хора и те да бъдат видяни. И те успяват. Аз мисля, че много голяма част от сцената работи така всъщност. Но има и хора, които са много по-свити. И аз може би съм от по-вторите хора, които разчитат на това, че ако нещо е добро, то ще си проправи своя път. Да, и това е много готин експириенс. Някакси музиката сама си е... Това много често го казвам напоследък, да не се повтарям, ама като че ли е като собствено и, как да кажа, изолирано същество от нас самите. И мен много ме кефи да го разглеждам по този начин, защото... Като жив организъм. Да, който незадължително носи като табелка името ти. И то ще живее след, дай Боже, ще съществува след като ни няма нас, ако е добро. Както много неща, които ние слушаме, хората ги няма вече, които са го направили, обаче те все още вибрират във въздуха и са много ценни. И дай Боже и на нас така да ни се случи, да. Абсолютно. Какво можеш да не споделиш за бъдещите планове на лейбъла? Да, това беше втория въпрос. Предстоят някакви интересни издания. Аз ще призная, че допреди може би 2 години плана ми беше много по-ясно построен за бъдещи проекти, може би към около година напред. Така имах сериозен план. Сега последните, може би половина-една година, работи изключително много, нали, просто може би даже на фона на това, което преди имах като темпо, сега се е удвоило, защото в някакъв момент процеса на създаване се оптимизира и може би става по-бързо. Казвам го, защото на фона, може би на други лейбъли, хората имат различни подходи и преценяват, че искат да издават по-малко музика и да влагат повече енергия в нея. Аз не правя компромис с това колко време влагам в това, просто защото се е превърнало в основната ми дейност, аз не правя друго. Но какво предстои? Предстоят основно
няколко Collector's Series, което е втората част от... Това е втория каталог към лейбъла ми, в който аз издавам индивидуално, в смисъл там съм сам, няма други хора. И там свободата ми е още, там някакси аз си давам още по-голяма свобода. И много интуитивно работя, без твърде много да си създавам някакви предразсъдъци, може би. Другия каталог е по-така официалния, той беше и първия каталог, където има и други хора. И там правя и колаборации с други мои колеги. И за двете предстоят издания. Може би бих казал, че има две, които в момента се подготвят за втория каталог, за колекторската серия. За първото предстои един проект, който е дати не мога да кажа, защото все още съм малко във въздуха. Но причината да съм малко разсеян на тази тема е, защото в момента фокуса ми е върху един друг проект, който за мое щастие ми се отвори възможност да работя за един проект, който е много важен за мен, защото аз мога винаги да си правя моята музика за моя лейбъл. Но понякога се случва да ми излизат такива възможности, които са ми много интересни. Ще се въздържа да кажа имена, просто защото така имам някаква оговорка с хората, които са... Ще си запазя възможността да те поканя пак. Супер, с удоволствие, да. За да разкажеш малко повече за този проект, защото аз съм любопитна и ми стана изключително интересно. Извинявай, че те прекъсвам. Не, моля, няма. Аз се радвам, ще се радвам да споделя и благодаря за което. Да, ще бъде и много интересно и за мен самия. Аз така доста съм се може би стегнал, че трябва да направя най-доброто, на което съм способен за този проект, ама в същото време гледам много да не се стягам, защото има други неща в живота, които са по-стягащи. А и напрежението обикновено малко усъкътява потенциала ни, защото съм забелязала поне при себе си, когато съм спокойна, съм много по-креативна, много с лекота извършвам нещата, които искам, отколкото когато се притесня или пък просто ненужно да си създам някакво напрежение, което в повечето случаи изцяло в моята глава. Да, но ние сме си най-големите врагове, нали? Така се казва обикновено. Ние си го правиме така. Наскоро издадохте и първия винил за лейбъла. Да. Има ли идея да продължите да издавате на плочи? Да, със сигурност ще се случва. Това за мен беше една проба, тъй като печатането на плочи в България, вече доколкото чувам, си е възможно и хората го правят, но доскоро нямаше много възможности такива. Ако е имало, не бяха на нивото техническо, което мене би ме удовлетворило наистина да го направя както трябва и може би затова не съм поемал този риск. По принцип, плочи трябваше да има още в началото на лейбъла. Това беше една от идеите към първото издание. Тогава стана това с пандемията. И имаше някакви неща, които ми се отразиха финансово. И тези пари, които бях заделил за този проект, просто отидоха в други неща. Тогава си казах, няма да забавям това да откривам лейбъла, нали, за да печатам и плочи. Просто исках тая музика да излезе, да я пусна, да съществува, за да мога аз да продължа да правя други неща и някакси освобождава. Ще има, да, това беше първата плоча. Пак казвам, това е един опит за мене, защото го правя по един по-неконвенционален начин. Именно плочите се печатат on demand, не знам на български как да го преведа, може би по поръчка. Да, което означава, че всеки, който си поръча, това нещо се печата специално за него и това увеличава и цената малко, защото ги печатам в Англия. И с Брекзит и другите фактори, цената е малко по-висока, отколкото аз си мислих, че ще бъде и не съм много доволен от този аспект. От друга страна, качеството е много добро. Така че един добър опит, но има какво да понаместа в това и смятам, че сега това издание, което е последното, което излезе, колаборация между мен и Сежон, много близък мой колега от Англия, това издание ще излиза на две плочи отделни, първа и втора част.
И може би трябвало, ако не края на следващия месец, последващия месец да бъде излязло. Скоро, страхотно. Да, така че който се интересува, ако иска да следи провери. на лейбъла. Да, или в Инстаграм, там или Фейсбук, дори макар че е малко вече мъртъв, ама да. Да. И сега имам един предизвикателен въпрос. Ако трябва да опишеш творчеството си с 3 думи, кои биха били те? Действително е предизвикателен, защото на мен би ми се искало това, което аз правя, да бъде възприемено по определен начин. Но това е една отворена врата за интерпретация. Хората могат да го възприемат по много начини. Нещата, които аз бих казал, как аз ги усещам, за мене, лично, първото, което бих казал, може би, че е честно. И като казвам честно, може би това засяга мотивацията за това, което правя. Какво носи то? Като съобщение, като съдържание. И ако има една прямост в този начин на изразяване, това се усеща за мен в музиката. И ако успявам да го правя, значи супер. Тук е много субективна тази тема, така че просто бих казал, че на мен би ми се искало да бъде честно, колкото може повече. Второто, което бих казал е, че за мен лично е заземяващо, защото тази музика има способността някакси да ни поставя в един алтернативно състояние. И това като че ли в този свят, който е в момента забързан, на мен ми се струва все по-нуждаещо, все едно имам нужда аз самия от това, а може би и хората, които могат да се предразположат, да го усетят така. Това носи една такава терапевтична сила. Абсолютно съм съгласна тук. В много от случаите музиката, специално електронната музика, успява да ме доведе в едни такива състояния на свързаност просто със света около мен на едно по-различно и може би по-чисто ниво, без предразсъдъци, без очаквания. Предполагаме, имаш нещо... Да, точно така. Да. Аз като си тръгна от една такава вечер, в която... То може и да не е вечер, може и да е ден, в който ако има правилната среда и обстоятелства и може би настройка, подход и атмосфера, може би е най-правилната дума. За това, за такъв тип преживяване. Тогава това някакси ме кара да се чувствам по един начин, по който особено е, не мога да го определя, но все едно си ходил примерно да спортуваш някакво време дълго и след това се чувстваш... Отделяш допамин. Да. И други неща, по-психологически процеси, които, както ти каза, много освобождаващо действа и чупи някакви предразсъдъци, може би такива ментални клетки, които сами си създаваме. Да не говорим, че музиката, нали, ако е много сплотява хората и това за мен е един език, който няма бариери, ако тя вибрира по начин, по който, нали, е достатъчно силен. Там всички знаем, че може да се разбираме с хора, които нямаме един общ език, нали? Абсолютно. И това е важно за мен. Третото нещо, което ще да кажа, е, че за мен може би е важно да, както тия два аспекта, които споменах, не по-малко важно за мен е да бъде провокативна, ако трябва да го опиша. Под провокативна нямам предвид ексцентрична, защото може би много хора биха го разбрали по този начин.
но да задава един въпрос и да е дори на моменти противоречива. И това мене лично много ми харесва в други неща, които слушам. Когато даже може би в първия момент, когато го чуеш, не си много сигурен веднага как да реагираш. То те изостря, може би, по някакъв начин. Нали, това е една от функцията на техното за мен. Но не винаги. Понякога е много меко, много лесно, как да кажа. На мен също много ми допадат въпросните. Аз би ги определила като кукички по някакъв начин, които просто да привлекат вниманието ти, да объркат сетивото ти и да те настроят да си там, да чуваш и вече да възприемаш на едно по-различно ниво това, което всъщност чуваш. Много от случаите, в които музика, която ми е харесала изключително много, е нещо, което не очаквам, което не знам какво следва, нямам представа по какъв начин, какво извънземно същество го е сътворило, така да го нарека. Да, това е... Съгласен съм. Много добре го определи. Кукички е готина израз за това, защото те наистина ти издърпват те от нормалното ти състояние или и мислене, може би, и те предразполагат да усетиш неща, които може би не всеки ден ги усещаш. Което, между другото, води до друга много важна тема, която сигурно няма да имаме време да коментираме, ама това предразполага този въпрос как това нещо се консумира. Нали? Защото живеем в такава ера, дето всичко е много бързо. И ще хората се консумират. Нали? Ние всички консумираме някакви неща и за мен това са моменти, които човек спира да усеща сякаш това е един процес, който трябва много бързо нещо да се погълне, нали, под някаква форма и да се премине към следващото нещо, което трябва да се погълне. Ами може просто да седиш в момента и да му се наслаждаваш по един по-различен начин. Да бъдеш тук и сега. Да, по-така екзистенциално и философски поставено. Така е, да. Но затова е много важно да има средата за това, която касае много други неща. И аз мисля, че тук в България имаме доста какво да подхраниме от тая гледна точка. Нали? Какво да се подобри. Най-малко самите места, на които това се случва. Но така да е, няма да... Директно отида в следващия ми въпрос, за което аз съм изключително щастлива. Но как виждаш електронната сцена в България и всъщност какво те радва в нея и какво по някакъв начин те натъжава? Ще почна с това, което ме радва. Радваме, че виждам, че въпреки всичко има хора, които го правят с сърце и го правят с страсти. И макар да не съм много, някакси страстта им е силна и успява да премине през всякакви предизвикателства и препятствия, които се опитват тотално да го заличат тази страст. Защото не е лесно да се живее от това и аз се отнасям с голямо възхищение и уважение към хората, които избират въпреки това да го правят. Дори да не им е така главният занаят, нали? Основното нещо, което се изхранват с него. Просто това, че избират да участват в това нещо или да допринесат с нещо, е достойно за уважение. Има много хора, които се появяват и през годините ги виждам как изникват от нищото и без да звуча се едно, аз нещо съм на 100 години, нали, и нещо. Но някакви хора се появиха и аз много се радвам да го видя това и виждам, че ще се появяват още. И много ми се иска да има една среда, в която тия хора да могат да се изразяват. Дали ще е под формата на правене на събития или музика, или workshop-и, образователни неща. Всичко това, което се случва, е много полезно и обогатява тая култура. И аз съм щастлив да видя, че има хора, които се занимават с това и го взимат много насериозно, защото до много скоро, може би, това беше като някаква така абсолютно ниша. Нали?
И по-скоро винаги се е гледало навънка, нали, големите събития, които започнаха да се случват тук преди години. Винаги някакси повдигат на пиедестал това, че идват чужденци, които свират тук и те са, нали, като звезди, които идват да се представят, което е супер. Тези хора, които се занимават в България с това все повече и аз съм щастлив да го видя. И действително имат талантливи хора. Аз и затова съм тук всъщност. Иначе някакси и седеше пред мен въпроса дали да не се развивам навънка и в един момент си давах сметка, че много бих искал да помогна на това нещо да има някаква почва тук също в България и да просъществува. И може би да даде път на това да се развие наистина някакси, когато се споменат тези неща да не звучи ти с какво се занимаваш, нали? Хората да не знаят много за какво става въпрос, ами някакси да има една идентичност и присъствие. Според мен е много хубаво, че хора като теб избират пътя обратно към родината, защото могат да донесат своя опит и своята визия, нещата, които са научили от другите места и да ги инкорпорират тук, защото това е може би един от най-лесните начини, по които ние можем да развием едно общество и може би една голяма част от желанието ми да стартирам тази поредица е точно това да създадем едно общество от хора, които имат едни и същи идеи, една и съща визия, които могат да се подкрепят, за да се развиват заедно, защото смятам, че наистина тук имаме много талантливи хора, много талантливи артисти, които ако им се даде възможност и имат подкрепа, биха направили страхотни проекти. Да, съгласен съм с тебе. Абсолютно. И ти благодаря за това, че ти допринасяш за това и много други хора, с които наскоро се запознах. Някакси всеки си има своите роли и се опитва да допринесе, което е много важно и някакси аз самия се освободих повече да си позволя да колаборирам с някакви хора в България и да работя с тях и да се опитваме да правим неща заедно и много важен опит за мен е някакси да се пробват тези неща. Дори да не са толкова успешни понякога. Винаги. Просто важно е да се опитва. Винаги носят опит, нови знания и това ни прави по-добри в, според мен, всеки един аспект на живота, защото ни оформя изцяло и според мен провала, нали, образно казано, може би ни учи много повече, отколкото ако се захванем с нещо и то върви по мед и масло и няма никакви спънки по пътя. Истинският опит, поне, нали, житейският такъв, се трупа обикновено, когато паднем, ударим се, изстъпваме се, намерим сили да се изправим и да продължим всъщност да натискаме в това, което искаме. Да, това е част от живота. Така е, съгласен съм. Тези неща учат най-много. Но е важно да се изправяме след като сме паднали, а не да ни сломят тези неща, нали? Да. Кое според теб забавя развитието на нашата сцена? Говориме за коя сцена обаче? Конкретно за... Може би за електронната музика, където действително разговора ни смятаме насочен в момента. Може би за мен е, поне през моите очи, това е много комплексен въпрос, защото е свързан с многопластие от причини. Много причини, които довеждат до това да не е така развито, както на нас ни се иска, които са до голяма степен културна основа, аз си мисля. И тази културна основа, която липсва понякога. Да, и тя се отразява на това къде е фокуса на различни хора в различни възрастови групи. И това знаеме как този фокус винаги е бил насочен към определен тип култура. Ако мога да я нареча култура въобще. Но без да звуча циничен, нали? Просто различни интереси. И хората, които може би не са се докосвали до такъв тип култура,
имат някаква представа, която им е създадена от това какво те виждат в днешно време, по това какво циркулира в тези социални мрежи. Когато хората, примерно, кажат техно, аз мисля, че това е изключително криво разбрано понятие. Нали, като някакъв такъв чадър, който обхваща толкова много неща. И за мен е това как този чадър изглежда е много, много криво представен. Нали? Защото имам разни тенденции, които се случват. Това са цикли в музиката и тези цикли според мен много често объркват хората. Особено по-младите хора, които може би нямат, пак казвам, този допир до това нещо и не са го изпитали от първо лице по правилния начин, точно в правилната атмосфера, може би с правилните хора и един куп други аспекти на това, които са важни елементи за това как се преживява това нещо. И това може би е подвеждащо. Това е едното нещо, което според мен е за съжаление някакси на културно ниво не е израснало. Може би просто и няма самата основа то да израсте така, както на мен би ми се искало и според мен на всеки, който се занимава с това. За разлика от други европейски държави, които това там си е просто доста утвърдено, нали? И то е много подредено, като че ли има различни секции, в които има тази свобода, всяка една сфера да се развива или дали субсфера да има развитие. Но въпреки това пак, нали, за да не завършвам с някакъв негатив, аз мисля, че това е до време. Защото информацията пътува много бързо. И колкото и да се дезинформират хората, в даден момент, ако някой има афинитет към нещо, дори да влезе, примерно, през един прозорец, който е, примерно казвам, малко по-комерциална електронна музика, малко по-масова. Ако човек влезне в това и наблюдава какво се случва вътре и му хареса да го преживее, и има някакъв афинитет, който се образува към това нещо, тогава след време, според мен, това е врата към това, може би да се поинтересува какво се ди за тая завеса на по-популярна музика и да открие, че отзад е пълно с толкова светове различни. Няма как да бъда по-съгласна, дори ако трябва да направя ретроспекция с мен самата. Разбира се, че в началото съм отворила вратата с комерциална музика. Посетила съм едно, второ, трето събитие. Станало ми е интересно и вече съм започнала да се интересувам малко повече, да търся по-различна музика. И така, това просто се превърна в една страст и нещо, което изключително много ме зарежда и много, много се надявам да успеем да заразим много млади хора с това да търсят себе си чрез музиката, независимо в какъв стил е. То не е нужно да бъде и конкретно нашата музика, но просто да експлорват нови светове и изживявания. И това е и пак една от идеите на този подкаст, защото искам тук да се свързвам с различни артисти и имам една такава тайна надежда, че хората, които дойдат за определен артист, ще отворят, ще изгледат епизод с друг, ще се запознаят с някакво по-различно творчество и ще се обогатим душевно, защото за мен изкуството, освен че ни освобождава, ни обогатява. И това е толкова красиво. Да, много добре казано. Без изкуство, какво ще правим, не знам. Но това определено е един прозорец, една врата към това. И аз се надявам да просъществува по този начин, по който ти си го представяш, най-добрата версия и да бъде пълноценно с много различни хора. Аз съм много благодарен, че ме каниш мене, нали, като за пръв гост и оценявам това и някакси така ме кара да се чувствам специален. Благодаря ти за което, наистина. За мен също е удоволствие и много се радвам, че прие моята покана. Според мен ти си една изключително интересна личност и имаш опит, който може да бъде интересен и според мен да повлияе на особено млади хора, които примерно се чудят, искат ли да се занимават с нещо подобно, как изглежда този свят и изобщо да повдигнем завесата, както казах в самото начало, което ме навежда на
Следващия въпрос. Мислиш ли, че изкуството трябва да носи отговорност или по-скоро силата му е, че те освобождава от всякакви очаквания? Аз мисля, че това са два отделни въпроса. Първия, според мен, е това дали то носи отговорност. За мен със сигурност носи голяма отговорност. Как това, което ние избираме да въплатим в някаква форма, а може би дори съобщенията, което то носи, информацията, която това изкуство носи, това предразполага аудиторията да изпита някакви неща, да преживее неща и това само по себе си за мен е отговорност, защото не само това е едно преживяване, което може да повлияе на хората по определен начин, то остава следа. И като остава следа за мен, това означава, че може да бъде, както до сега говорихме, едно вдъхновение за хора, които искат, може би, да правят същите неща или техните неща, бих казала по-правилно. Затова определено смятам, че изкуството носи голяма отговорност. И това е всякаква форма на изкуството. А доколкото втория въпрос, поне аз така бих искал да ги разделя на две, който касае свободата на това как да бъде интерпретирано или? По-скоро дали силата му е в свободата от всякакви очаквания, в това да няма определена рамка и да няма определен... Точно така, да няма определено очакване към него. Да, това за мен е отделен въпрос. По простата причина, по това, че очакванията, поне от гледна точка на създателя, нали, за мен е много интересен въпрос, защото обикновено, като че ли, поне според мен, очакванията въобще във всяка една форма в живота, като че ли много не ни вършат много добра работа. Особено ако така се настройваме да искаме да ни се случат някакви неща и си слагаме фокуса в това. И от гледна точка на справяне на, например, музика, за мен пътите, в които аз съм си слагал такава рамка или може би дадена представа, нали, за това как точно искам нещо да стане, много често ме по пътя на процеса на създаване на проекти и творби. Това има възможността да поне мене, сега не знам за други хора, но поне мене ме схваща и ме прави лимитираме по някакъв начин. Слага една рамка, която лишава възможността да се изразяваме пълноценно, според мене. Да. И като че ли е задушаващо. От тази гледна точка за мен това е нещо, което бих казал по отношение на очакванията и това е поне от гледна точка на създателя. А вече аудиторията и това хората как възприемат това нещо, там не знам доколко очакванията също вършат много полезна функция, нали? Полезна функция. Това е пак нещо, което обикновено, ако има такива, много по-голям е шанса да се разочароваме. Абсолютно, да. Затова според мен е по-добре да сме някакси отворени към това как се случва процеса сам по себе си, органично, без много да искаме да го контролираме. Но да, това е комплексно, наистина. Особено когато става въпрос за създаване, защото все пак, нали, гониме някаква форма. Много е трудно да се определи къде е баланса в това. Като всичко друго трябва да има някакъв баланс в това и за мен не е лесно винаги да го намирам. Просто истината е, че колкото по-отворени сме, колкото по-отворено е нашето съзнание, толкова по-пълноценни са нашите изживявания. И много ти благодаря, че си тук. И освен, че заедно с теб дадохме началото на този подкаст, на теб се пада честта и да откриеш нашите предизвикателства. Окей. Като
Не е нищо сложно. То е един въпрос. Предизвиквам те да споделиш любимият си провал и на какво те научи той. Добре си го формулирала, любимият си провал. Това е интересно как е формулира. Не знам дали имам любим. Бих казал нещо, което така пресно е в моята глава. Бих казал две неща. Едното е, че наскоро ми се случи да свира в чужбина. Ще се въздържа да казвам имена и къде и така. Но нямах добро преживяване. И много бях недоволен от себе си в първия ден след като това мина. Бях много недоволен от себе си, от моето от перформанс, от изпълнението си, от това как аз се представих. И следствие си дадох сметка, че това се дължи не само на мен, ами до голяма степен някакси на някакви грешки, които аз допуснах още в организационния процес на това нещо и как аз се съгласих да участвам в него. Може би доверявайки се на промоутера с неговите отговорности, поради други причини, които няма да коментирам. Така имаше неща, които ни дъхваха доверие и аз реших да дам така шанс на това нещо да бъде в най-добрата си форма. Съжаление не беше така и ми се случва и преди, нали? Обаче много е странно как този път това пак беше един много полезен опит за мене и аз затова може би не го разглеждам като провал, но е нещо, което така седи като такова възпаление в скорошните ми преживявания, защото ми даде ми много, много добър опит какво не трябва да правя и с какво не трябва да правя компромис. И конкретно това беше нещо, което е свързано с компетентността на този промоутер и това колко професионално отношение има към това как се прави един такъв тип събитие. Конкретно венюто, акустиката в това пространство, апаратурата, която се наема, от осветление до звукова система, инженер, който е отговорен за нея и така, и други аспекти, които като се натрупат един след друг и когато не е на ниво, някакси наистина започва да влияе, особено за мен акустиката е огромен фактор и когато не си способен да чуваш това, което ти си работил дълго време над него и то трябва да звучи по определен начин, много те спира. Това е просто все едно да караш кола и да си сляп и просто не виждаш къде отиваш. И неприятен експириенс. Но бих казал друго нещо, което с това бих завършил. Нали? За мен е по-важно, може би, да споделя, че истинските провали за мен са, които са пряко свързани с творчеството ми. Може би се изразяват в това как аз много често не успявам да намеря баланс в личните си отношения с хората и с хората, които са ми близки. И когато правя тези грешки, които понякога ги повтарям, това нещо неимоверно се отразява на творчеството ми в последствие. По особен начин, не винаги негативно, понякога това е катализатор да се родат идеи, които може би никога няма да се родат, ако не се случват тези катаклизми. Понякога, да. Но в други случаи понякога просто така те презема, поне мене, че някакси запушва процесите. И човек не се чувства предразположен много да твори. За мен това може би са нещата, които поне моя фокус пада там. Когато става въпрос за провали, аз се чувствам там по-провалящ се. Другите неща ги приемам по-скоро като някакъв процес, който ти дава повече информация, знаеш къде си сгрешил, гледаш да не го повтаряш. Друго е. Това бих казал, че за мен е може би нещо, което е важно. Ние хората обикновено повтаряме грешките си, докато не се научим от тях. Понякога отнема дълго време, понякога става от първия път, но винаги ни учи на нещо и според мен наистина в това е красотата на развитието ни и, както казах по-рано, много по-бързо ги разбираш нещата, отколкото ако не е имало никаква спънка. Да, това е част от живота.
Благодаря ти много за този разговор. Беше изключително удоволствие и много се радвам, че надигна завесата и ни покани в този свят. И аз ти благодаря много за поканата. Изкуството е хаос, който само най-смелите дръзват да подчинят. Благодаря, че сте част от синергията.